Сега Николай Андреев. Там Режеп за поверен път, сега не успяха да се ориентират. Отново атака за Съновец. Хвърлена топка към Режеп Халил. Той е много технично към Кайраков. Режеп Халил с номер 9. Сега много атака Мустафов. Изпълни бързо Мустафов към Караматек. Сега Денис Манов. Там търси Режеп Халил. Топка към Шайбо Османов. Шайбо Османов на цяпа на сигурно стражите на Съновец. И без да бърза. Величен шут, търси напред. Шабан Османов, там Халил. Се бори. Много добра подаване на Османов сега. Не успя. Прощете на Халил към Османов. Шабан Османов, по левия фланг. Османов, забави игра по Османов. Сега към Халил с глава на Караматев. Фаул, игра с ръка. Веселин Филипов отбеляза второто падение. На по-времето Димитър Илиев направи две смени. Успяха те да не играят своя съперник. Каношка бъде равностойно на първо по време, при това един приключител. При втората част Велиста на Съновец напълно се справя с снажния централен нападател на гостите Шекеров. Уважаеми зрители на телевизия TV-SAT.com, вече започна футболната среща. Горец. Николай Андреев се ориентира добре в насетното поле и Кадиев улови. Сега Халил. Дясно крило, вода топката. Режеп Халил. Подновяване на играта. Халил. Подаване на Халил. Подаване към Шабан Османов. Той извежда Бакир Шекир в наказателното поле. Шекир. Бек и Светло Сънов. Стана 11. Пред тях Кирим Ходжо. Офензивна клас номер 6. Борисов Караматов с номер 20. И нападение за Съновец. Веселин Филипов там отбора. Режеп Халил се бори. Нападение за Съновец. Издълга топка Жаров. Търси нещо напред Режеп Халил. Първа топка за отиграване. Първа Халил успее да задържи топката в полето. За Съновец имам предвид. Поресик Атанасов. Изпърваме Караган. Това претъпи остротата на атаката. Все пак Халил се прибори със свой съперник. Режеп Халил продължава Халил да играе и бе повален. Става на Тунджа. Последен с нея игра Кадиев, но той бе фаулиран. Сега Халил се бори там. Срещу 4 и фаул. Фаулиран бе Режеп Халил. Централната трибуна с ошибка и маркира. Тъч полза на Сънец. Жаров сега търси напред Халил. Отново Халил. Стопка в ръка. Търси Режеп Халил в свободно пространство. Връща към Шекир. Режеп Халил. Успява да се откъсне тук Халил. Продължава Режеп Халил. Халил. Караматев. Успя да стигне до Неджип, но успя сумела Неджип да уведе топката и сега Кайраков към Режеп Халил. Халил тръгва от ценната страна на Съновец и бе фаулиран на границата на наказателното поле. Специфичен не реагира. Жаров тук играе добре. Караматев, далеч напред, Караматев към Режеп Халил. Халил готов да посреща топка, до него е Стоян Ненов. Отново Халил обладява, Ненов се опитва да го блокира. Режеп Халил, задържаване за Краско Халил. Центриране там Кирим. Кирим Ходжи и Кирим Ходжи отборе да намери тази топка. На лечението на Михаил Каширов. Педагогичното дете от самолета, което се нуждае от лечение в Израел. А футболистите на Съновец ще дарят своите премии и победа. Сега се очертава. Сега за прекрасно там. Може би не, Караган ще прави топка. Мария Пушик на Съновец. Тръгва сам Жек Озуров. Взето подаване, няма за сада. Режеп Халил сам. Трябва да играе Режеп Халил тук. Тръгва Режеп. Подаване към... И сега да види тъп. Силен Нотев.
Джалбово, който успя да вземе дербито с Хасково. Сега на обрата, като Раджеп Халил продължава сам да играе. Халил, Мирослав Каряков, изпуска Каряков възможността. Сега отново Каряков, шутне Каряков и... Халил се бори за топката. Продължава Раджеп Халил да играе сам и нарушение. След като Халил премина при това на своя Индиров, този пас се първи. Сега Праматаров там се прибори, много добре Праматаров. Крайната топка, няма засада, силно подаването Джип и Джип. Сега да видим дали Джип ще успее да поведе на Веселин Филипов. Филипов и разбира се, Весо Филип. Асенов. Това стана трето попадение за Сънята, Джип Халил. Сънички играе Халил. Отново продължава да добре топката, подаване към Мирослав Каряков. Топка за Шибан Османов и не успява Османов в движение. Раджип се намесва, пресеща това подаване, Йордан Жоров, Филипов, чудесно Филипов, към Раджеп Халил, сега Халил трябва да побърза, чудесни условия за добра контратака, Раджеп Халил подава към Османов, Ковачев и избиване сега, много разбърква вратата на гостите. Сега Мустафов извежда Раджеп Халил, Раджеп Халил се строя казателен полив Халил, и ще играе сам и ще поведе на Карагарен, пристигнали по 50-тина първа на Митиконик, които така изпочипаха това, което може да се изпочипи на стадион Шипка. Сега доста може би тук за Сънец. Не. Сега Филипов на метровата и 2-0 за Сънец. Франкиране тази Османов и пети гол за Сеновец. След се опитва да отбележи така ценния гол, с който ще подаде вратата. Сега Халил се откъсва. Пас на Халил и гол за Сеновец, след като Раджеп Халил чудесно намери на метър пред гол линията на отклонение на Сеновец. Станимир Ковачев, тези на гостите са наказателното поле. Сега Раджеп Халил има възможност да отбележи нов гол за Сеновец. Халил подаване към Шибан Османов, и трети гол за Сеновец. Това доведе тази контратака до трето попадение. Чудесно. Сме твърдя, че техните скандирания и възгласи бяха доста по-отчетливи от тези на гостите. Адам Недовкин, като сега много добра атака. Шибан Османов. Вратарен излезе Османов към Караматев и гол за Сеновец след тази. Чудесен гол Раджеп Халил. Ето това чакахме, уважаеми зрители, втори гол за Сеновец. И след тази прекрасна контратака Раджеп Халил останал чип. Караматев. Сега Раджеп Халил и гол за Сеновец. 3-1 в полза на Сеновец. Страхотна атака за домакините. Нова Загора. Караматев уводя след като Петър Танасов пресеща тъпка. Сега няма засада. Раджеп Халил се уводя отново. Раджеп Халил се стремя за взятел проблема на гостите. Халил и гол! Средата на грещата, подаване към Матей Шекир атакува. Аз към Шибан Османов, дясно подливо. Ред, подаване към Раджеп Халил, назад на поля Халил, шута Халил и 3-1 за Сеновец, дясна атака. Само шанс поръча Късмет, всичко е късмет. Играемте, побеждаваме това. Направете сетка да продължавате. Вървайте какво ще това положение. Дали ще бележи четвърти гол. Много добре тук.
Раджев Калил да каже, че е страхотен нападател. Радвам се, че се го играе напред. С подкрепата на информационния портал samouratnews.com. Сега контратака за Самец. Раджев Калил подава на Кирил Ходжи. Центурия към Калил, чудесно выиграл Калил. И все по-нататък чудесно. Може да играе както в защитната формация, така и в нападение. Много добре тук се опита Раджев Калил с задна ножица.